20 няколко процента симпатизират на Путин и Русия. Така че когато тези демагози излизат на парламентарната трибуна и ми казват българския народ, не, те нямат право да говорят от българския народ. Те имат право в най-добрия случай да говорят от името на шепа лумпини, които не знаят на кой свят са, които обикновено са ниско образовани, въпреки че изкараха на някои от тях, че са с висше образование. Това са от тези смешни висши образования, дето човек се чуди какво точно учил, как е учил и така нататък. Те има и много манекенки с такова образование. В същите университети завършили. А пък и висшето образование не е в никакъв случай особено нашата гаранция за особен интелект, но масата от техните избиратели са дълбоко объркани лумпени. Това, което на времето един от техните идоли Карл Маркс определяш като лумпен пролетариат.